Твоя ден продължава. Русица Матева е тук при мен, заместник-председател на Централната избирателна комисия. Здравейте, госпожо Здравейте. Матева, и благодаря, че приехте поканата ни. Няколко неща да обсъдим. Първо обаче, към днешна дата тегли се жребия. Точно така, днес в 16 часа. Да кажем за какво обаче, за изборите. В ЦИК ще теглят номерата на партиите и коалициите. Другите важни срокове изтекоха. И независими. Имаме един независим кандидат, който е регистриран за изборите за членове на Европейски парламент, така че и неговото име ще бъде в... Доколкото видях, Кузман Илиев. България Кузман Илиев, може, да, нали така? Да, да. Понеже преди Кузман малко Илиев, видях, че подал вече своите подписи за регистрация, регистриране. Той подаде, извърши се проверка, достатъчни са, 2500 подписа бяха събрани в подкрепа на неговата кандидатура и с нощи късно взехме решение, едно от последните решения, които приехме. Вчера приехме 40 решения. Да, не са малко. Никак. Радвам се, че го оценявате. Наистина не са малко решения. Доста труден ден беше вчера, но взехме решение, регистрирахме всички кандидатски листи в изборите за членове на Европейски парламент. Районните избирателни комисии също са работили до късно, за да регистрират всички кандидатски листи за народни представители. И днес ще изтеглим жребия между партиите и коалициите и този независим кандидат. Един единствен независим кандидат. За европейските избори. Изборите за членове на Европейски парламент. Имаше регистриран един инициативен комитет за издигане на независим кандидат в Стара Загора за изборите за народни представители, но с нощи видях, че е заличена регистрацията, не е подадена кандидатска листа, съответно и подписка. Има няколко такива, между другото, коалиции, или как да ги нарека, които са поискали заличаване, т.е. не са си представили листа с кандидати? Не. Две партии поискаха заличаване и вчера Централната избирателна комисия взе решение. Това са партия Правото и партия Републиканци за България. Като партия Републиканци за България беше единствената партия, регистрирана само за изборите за Народно събрание. Така че в момента всички 20 партии, които остават регистрирани и ще участват в тези избори, са регистрирани за двата вида избори. А мотиви има ли, когато една партия иска да бъде заличена? Не. Моля, заличете мотиви. Просто до вчера беше срока и за това. Да. И тези две партии се възползваха. И остават регистрирани 11 коалиции, 10 от които за двата вида избори, една само за Народно събрание. Добре, имаме фирма изпълнител по отношение на сертифицирането на машините. Не, там нямаме фирма. Сертифицирането, така наречено, това е удостоверяване на съответствието. Какво ще прави сияла норма тогава на машините, да кажем? На машините и на софтуера, с които ще се гласува, се извършва съгласно изборния кодекс от Министерството на електронното управление, Института по метрология и Института по стандартизация. Сияла норма е избрана с обществена поръчка, в която само тя беше кандидат. Сияла норма ще инсталира машините в склада и ще ги транспортира до страната, както и ще осигури техници за обслужване на машините в предизборния и изборния ден в страната и извън страната. Транспорта на машините извън страната ще бъде осигурен от Министерството на външните работи, както винаги до сега. Тоест софтуера, инсталирането му по машините и хората, които ще... Софтуера на Централната избирателна комисия. Ние сме го предали на Сиела Норма в момента, за да го параметризира, да параметризира бюлетините за двата вида избори, след което, след удостоверяване на съответствието, след процедурата по доверено изграждане, която се извършва от Централната избирателна комисия, ние предоставяме софтуера с кандидатските листи, за да бъде инсталиран върху машините. Добре. Общественият съвет преди, също ще ви кажа, може би 15 април, значи средата на април, поиска целият този процес от стъпки по отношение на модифицирането на машините, новия софтуер и неговото инсталиране и така нататък. Модифициране няма да има този път. Добре, понеже ме поправите почти на всяка дума. Не съжалявам, образно казано, но за да бъде... Образно казано, процеса, в който машината ще се пипа, за да се настрои за новите избори, да не влизаме в терминология, Общественият съвет към ЦИК поискаха да се излъчва онлайн, за да не става ситуация като на местните избори, когато всъщност ЦИК отмени машинното гласуване на първия вот и се предизвика невероятен скандал по темата. Причината, поради която Централната избирателна комисия взе това решение, беше, че след процедурата по удостоверяване, която приключва с доверено изграждане, което е процес, който се осъществява от Централната избирателна комисия, и Министерството на електронното управление само осигурява защитена среда, една зала, в която
това се осъществява, беше повторена от заместник-министър на електронното управление процедурата на Централната избирателна комисия, при която се заключва софтуера с ключове, които се държат само от Централната избирателна комисия. Тази процедура беше повторена и беше направено ново доверено изграждане. Изобщо не говорим за снимане на хеш-код, който е публичен и се намира във всяка секционна избирателна комисия, публикува се в решението на трите институции, публикува се на страницата на Централната избирателна комисия. Този процес по доверено изграждане и изобщо процеса по удостоверяване на съответствието преди това, което се извършва от трите институции, е публичен дотолкова, доколкото всички партии и коалиции, които желаят, могат да подадат участници, представители, техни, които да участват в този процес. Наблюдатели, регистрирани за изборите, също могат да го направят. Членовете на обществения съвет също могат да присъстват. Те обаче искат онлайн излъчване. Да ви върна на въпроса. Това не е възможно. Защо? Има излъчване, защото все пак изборите са и национална сигурност, въпрос на национална сигурност и не може всичко да е публично. Пак казвам, целият процес е достатъчно публичен, но трябва да се присъства на място. И просто някой трябва да положи усилието да отиде на място. Аз като член на Обществения съвет, преди да стана заместник-председател на ЦИК и председател на Обществения съвет, съм присъствала на всички етапи от удостоверяване на съответствието за първи път, когато това беше възможно за изборите на 4 април 2021 година. Това обаче няма ли да помогне да се разсеят съмненията за това какво, кой, как ви по машините? Въпросът е защо трябва да има съмнения. Това въпрос можете да зададете и към политиците, защото и към там политиците, тръгва. Както и към колегите от Обществения съвет. Защото нашата мисия на Централната избирателна комисия и на Обществения съвет към Централната избирателна комисия заедно да работим в посока да се увеличава доверието в изборния процес. И когато предлагаме неща, които не са допустими от гледна точка наистина на това, че изборите и Централната избирателна комисия приемат това, че е въпрос на национална сигурност, защото в резултат на тези избори се конституират в случая националния парламент и българските представители за Европейски парламент, трябва да има все пак и някаква част, която да не е публично достояние на излъчване в онлайн пространството. Това не дава ли обаче хляб на политиците да започнат да всички правят политически предизборни скандали, заради които да стигаме пак да припомня тази ситуация, в която беше отменено машинното гласуване на местните избори. И там видяхме как едни хора дописват едни бюлетини и тук да се договорим за един, за друг, заключват се врати, отключват се врати. Благодарение на видеонаблюдението, между другото, ето нещо хубаво, което видяхме. Така е, но ще кажа няколко неща. Най-напред призовавам наистина политиците, с това започна нашата кампания в медиите и участието ни при насрочване на тези избори. Призовавам политиците да не рушат доверието в изборния процес. Да нови послушат. Наистина се надявам, още преди да бъдат насрочени изборите, бяха обявявани за нечестни. Наистина моля всички участници в изборния процес, всички субекти, всички политици, всички кандидати на партии и коалиции да се уповават на фактите, когато говорят, а не просто да се говори срещу изборния процес като такъв, защото в крайна сметка, в резултат на този процес, пак ще кажа, избираме членовете на нашия парламент, както и на европейския. По отношение на видеонаблюдението, около 12 000 секции, в около 12 000 секции се гласува при всички избори. Около 10 000 от тях са с видеонаблюдение. Говорим за единични проблеми, които се видяха в резултат на това видеонаблюдение. Нека да кажем, че в останалите някой дали гледал ли всичките 10 000 записи? Доста хора са гледали, може би не всичките 10. Ние също с Централната избирателна комисия сме изгледали доста от тях. Но искам да обърна внимание, че тези 10, 15, 20, 100 секционни избирателни комисии, които са допуснали грешки, които са включително нарушения, да не кажем престъпления, са много малка част, те са изключението от целия процес. И да бъдем наистина благодарни и да призовем членовете на секционните избирателни комисии, които съвестно си вършат работата и които са го правили досега, да го направят и на тези избори, защото те са основната маса, която организира изборите, провежда изборите на терен. Това са 100 000 човека. Отговорност носят и политиците, които пък излъчват членове на секционните избирателни комисии. Хартията за машините. Не искам да пропускаме този елемент, защото така имаше сериозни дискусии по темата. Да, това бях... Как ЦИК е избрала хартия. Това бяха отново дискусии, без да почиват на никакви факти. Между вас и цяла норма също.
Нямаше абсолютно никакви факти. Отново се хвърляха в публичното пространство твърдения. ЦИК не избира хартията за машините. Не давате ли обаче параметрите? Изборния кодекс определи с промените в края на 22-а година, които направи законодателя, определи, че хартията за машините ще се достави от печатница на БНБ. Това няма лошо. Въпросът е параметрите не ги ли давате вие? Параметрите, които Централната избирателна комисия предостави на печатница на БНБ и преди сключването на всеки договор са част от документацията по сключването, са параметрите, които са изпратили Smartmatic, производителя на машините, и Сиела Норма. И хартията, която доставя печатница на БНБ, отговаря на всички тези изисквания. Имаме заключение на две независими лаборатории. Не е давала тя параметрите, а дава я Сиела Норма. Няма вина, разбирате ли? Няма проблем, за да има вина и за да търсим вина. О, не, имаше проблем. Имаше няколко пъти гласуване, без да излиза разписка. А защо мислите, че е било само сега? Кога е било? Преди когато доставяше Сиела Норма хартията, не е имало такива сега случаи. Сега сякаш избухна най... Защото се появиха такива твърдения. Сега ще има ли промяна в параметрите на хартията? Няма промяна. Хартията е една и съща, която се доставя. Тоест да очакваме същите проблеми. И параметрите... Не очакваме проблеми. Параметрите за хартията са тези, които са били винаги от както са доставени тези машини. Нищо ново казвате. Нищо ново. Винаги има случаи, в които от 21-а година, даже от преди това, от 19-та, от предходни години, твърде малко беше броя на машините, с които се гласуваше, за да се обръща внимание. Има случаи, в които се намачква хартията, отпечатва се бяла бюлетина или по-къса разписка или бюлетина вече от машинно гласуване. Има такива случаи, но те са единични. Добре, и за да... Пак ще кажа, в последните избори, доколкото си спомням, 36 машини дадоха такива проблеми и беше просто на машинното гласуване. От 10 000, мисля, че... Не е особено никак, даже е голям брой, но е факт, че в момента, в който това нещо се случва и се отразява от медиите, е този въпрос стои и пак да, си спомням, но... че беше изтъкната хартията като дебелина, параметри и така нататък. За имаме, това ви задавам отново този въпрос. Кажа заключение на две независими лаборатории, че хартията, доставена от печатница на БНБ и тази, която е доставена преди това от изпълнителя Сиела Норма, е за едни и същи характеристики. Добре, първо ще проследим какво ще се случи на изборите по отношение на хартията и машините, дали ще има проблеми. Сега, техническия състав на Сиела Норма, искам също да обсъдим. Онзи състав от хора, които ще са за поддръжка. Те ще са за поддръжка на самия изборен ден, това, което казахте по-рано. Да, техниците, да. Да, те как ще се избират? Ще се проверяват ли? Ще минават ли през някаква проверка, за да са сигурни Сиела хора? Сиела Норма осигурява, това е нейно задължение, осигурява техниците и това са техници, които са използвани в последните 3 години почти на всеки избор. Имат вече опит за това. Техниците, които ще инсталират, лицата, които ще инсталират машините в склада, те също имат изисквания за технически образование и възможност за това, те минават проверка през МВР и ДАНС. Всеки човек, който влиза в склада, преди да го допуснем, допускането става само с решение на Централната избирателна комисия, преди това е проверяван от МВР и от ДАНС. И след разрешението на двете институции, ние допускаме хора в склада да с машините. Да работят с машините. Да. Колко човека са това, грубо казано? Около 200. Не са малко, въпреки че за 11 000 машини може би са малко. Ами не са малко, просто те машините се инсталират за няколко дни. За 3-4 дни се инсталират машините. Спокойни сте от гледна точка на срока, който остава? Да. Спокойни сме, всичко върви в срок. Изчакваме трите институции, МЕО, БИМ и БИС, да приемат методиката, по която ще удостоверяват съответствието. Ще им предоставим машините с софтуера за удостоверяване. Всичко върви в срок. Добре, госпожо Матева, финален въпрос. Не остана много да си говорим за хартиената бюлетина. Там нещо... Тревожно има ли от гледна точка на печатането? Ще ви поканим отново, разбира се, за да покажем образеца, да обясним така, на когато хората станат как готови, да но, както казах, днес ще теглим жребия. До снощи не бяха ясно броят на партиите и коалициите, които ще участват. Особеното сега и това, което трябва да знаят избирателите, е, че двете хартиени бюлетини ще бъдат с различни цветове. Не само на гърба, както изисква изборния кодекс, различни цветове, отпечатани, за да са видимо различни, отличими, едната за Европейски парламент, другата за Народно събрание.
и на лицевата страна, и на гърба ще бъдат отпечатани с различен цвят на мастило. Допускате ли объркване от хората точно заради това, че гласуваме за два парламента? Единия ни е тук националния, Народното събрание, за другия евро. За това приехме решение да бъдат с различни цветове, тъй като бюлетините изглеждат по един и същи начин. И двете са с преференции. Да. За първи път имаме такова гласуване. До сега е имало с президентски избори, местни или народно събрание. За първи път имаме избори две в едно с преференциално гласуване, така че за това взехме това решение, не само на гърба, пак казвам, да, еднакви, а и от лицевата страна. Сега, като го казахте, се замислих, че бюлетините да, така ще се еднакви. И смятаме, че с различния цвят ще бъдат достатъчно различни. Добре, благодарим ви. Ще проследим, разбира се, в 16 часа жребия в Централната избирателна комисия. Успех! Стискам ви палци!